един за всички, всички за един. Така процедираме тук в нашия тим. Чували сте за нас и преди не се правете. Нямате шанс назад, оставете, не може да ни спрете. Атакуваме, за да ви издухаме, не е нужда да псуваме. Един отпор, една идея. Живота е игра, в която се опитвам да успея. Да стъпваме заедно с моите хора. Много добре знаете името на отбора. Старата школа, пак сме тука. Повтарям за тези, които не чуха. Аз стрелям, не с пистолета, с микрофон. А верите, винаги ми правя заслон в нашия двор. Не се опитвайте да купаете. Първо, научете се да играете. Назад оставете. Припомня номер 23. Точно като неговите тройки, моите рими влизат в твоите уши. И също толкова високо аз летя над вашите глави. Но не ви тая в област и уи, защото знам, че всяка цел постигната, разчитайки на собствените сили. Донася ти това, което заслужаваш, и не опоручава твоите дни. Разчитайки на своите ръце, на своите идеи, на своя разум и на това, което Господ ти е дал. Достигаш точно там, където си мечтал. Побеждаваш без да губиш човешкото в тебе. Оставаш цел for real, дори без да си милионер. Поздрави от Булен, това е моята най-добра забивка. Назад оставете, не може да ни спрете. Назад оставете, не може да ни спрете. Адреналина се покачва, напрежението расте, но аз знам, че няма кой да ни спре, когато действаме като един, който вярва в себе си. Е непобедим, винаги някой на пътя ни ще застава. Но всяко препятствие се преодолява. За всяко пачкане и себе отрицание всичко е възможно, ако влагаш старание. Това е стара мъдрост, не съм измислил аз, а сега ви я предавам на вас. Ако винаги 100% от себе си даваш, никога за нищо няма ти да съжаляваш. Назад оставете, не може да ни спрете.